Здравейте хора, аз съм Toastbox. И да, отдолу сменихме името. Да. Какво да поиграем? Нека да поиграем малко Clash of Clans. Сменихме името. Тук баща ми прецака клипа. Да. Аз тук написах Challenge. Хикала. Нещо като за атака с дракони. Драко? Не знам. Мога да му пратя. Здрасти, как е? Пени, балон, сок. Добре. Имам важна атака и ги гледам 4-5 номера. 9, атака. 9. Да, тук нещо. Не знам. Чакай да си махнем тези войници, да видим дали ще ни пратят нещо. Нещо силно, все пак. Да видим дали ще ви пратят нещо. Все едно. Така, дайте. Виждате някои промени. Това ми се прави на втори. Това вече още. И пуснаха да ви се прави да има Witch. Да. Така мисля, че ще е доста добре. Гледайте тук как са атакували. И не са ме взели. О, чакай, искам да покажа. Имам... Бро. Така, сега, къде беше тази битка? Да. Много съм се смял. Гледайте. Гледайте, тук излиза. Тук ми пратиха в един клан на едни мои приятели. Бях за малко, но се маснах. Гледайте, тук си разпръшка всички арчери. Гледайте. Единия топ, след това другия топ. Хайде, пеката. Тук, гледайте. Хайде, гледайте. На бърз кара, колко бързо убиват. Хайде, арчерско име. Я то Крисо. Да видим дали този Крисо ще изпрати. Защото дали той е по-слаб от този, той е твърде силен. Ама то съм го откъл, нали то беше? Хайде. Аз искам Крисо. Хайде, тук е Крисо. Мали! Добре. Мисля да атакувам. Тут. Ето тук една звезда направих. Няма да мога да го взема, мам. Но взех доста. Като за първи опит. Може и да го взема, не знам. Не съм сигурен. Бабана Кинга умира скоро. Айде, тук пробиха. Да, това го взимам на макс. Би трябвало поне. Не съм сигурен. Така мисля, че ще го взема. Не знам. Не съм слушал. Уау, колко астерки свърх. Да, той е рип. Той ще рип не бърже.
Айде, го взех тоя. Супер. По-добре Friend Challenge. Да, ето го. Завето много слово. Да, и ти. Имаш. Така. И да, хора, това за този клипче и до